Още един трейд разтърси NBA предния уикенд. В сделка между три отбора, Дерън Фокс напуска Сакраменто Кингс и ще облече екипа на Сан Антонио Спърс. Същата сделка изпраща Зак Лавин в Кингс, а Чикаго Булс получават няколко ключови играчи и драфт пикове. Това се случи в същия ден, когато Лука Дончич беше разменен от Далас Маверикс в Лос Анджелес Лейкърс в замяна на Антони Дейвис. Изминалия уикенд определено ще остане в историята на NBA. Нека разгледаме трейда в детайли. Сан Антонио Спърс получават Дерън Фокс и Джордан Маклафлин. Сакраменто Кингс получават Зак Лавин, Сиди Сисоко, 3 първи избора от драфта и 2 втори. Чикаго Булс получават Зак Колинс, Трей Джонс, Кевин Хъртър и своя първи избор от драфта тази година. Нека оценим сделката за всеки отбор и нейното влияние. Сан Антонио Спърс направиха стратегически брилянтен ход, като се здобиха с елитния плеймейкър Дерън Фокс, който ще партнира на Виктор Уембаняма, който вече е един от най-доминантните играчи в лигата. Сезонът на Уембаняма го поставя сред фаворитите за защитник на годината, а дори има шанс да получи гласове за MVP. Най-важното е, че Спърс запазиха основното си младо ядро от Стефон Касъл, Джереми Сочан и Келдън Джонсън, както и ветераните Крис Пол и Харисън Барнс. Фокс е играчът, от който Спърс се нуждаеха. Той ще внесе експлозивност и скорост в играта на Сан Антонио, а способността му да атакува коша ще облегчи натоварването върху Уембаняма. Този сезон Фокс записва 25 точки, 6,1 асистенции и 5 борби средно на матч, като продължава да се утвърждава като един от най-добрите гардове в лигата. Освен това, Сан Антонио не трябваше да жертват сериозни драфт активи, за да осъществят сделката. Макар че на пръв поглед 4 първи избора изглеждат много, реалността е по-различна. Изборът на Шарлот ще се превърне в 2 втори рунда, пикът на Сан Антонио за 2027 не е толкова ценен, колкото този за 2025. Също така, Спърс успяха да запазят всички свои таланти и ключови активи. Те все още държат 6 от следващите си 7 първи избора, както и важни драфт компенсации от Атланта, Бостън, Далас, Минесота и Сакраменто. Ако има някакви съмнения около трейда, те са свързани с това как играта на Фокс ще пасне с тази на Уембаняма. Неговата стрелба от далечно разстояние може да е непостоянна, но Фокс бележи на 35% от своите степбак тройки, над 50% от флоутерите и над 46% от средна дистанция, което ще помогне на Спърс в халфкорт атаките. А ако има някакви опасения, те са, че Спърс трябваше да запазят тази годишния си драфт избор или да търсят по-добра възвръщаемост за активите си. Реалността е, че оптимизмът е напълно оправдан. Фокс навлиза в своя прайм, а присъствието на Уембаняма ще го мотивира да остане в дългосрочен план. Оценка за трейда за Спърс – абсолютен успех. Сакраменто прави голям ход, като се здобива с Зак Лавин, но дали това е правилната стъпка напред или стратегия за продаване на повече билети? На хартия Лавин е страхотно допълнение към атаката на Кингс. Двукратният All-Star пристига със средно 24 точки, 4,8 борби и 4,5 асистенции, като стреля 51,1% от игра и 44,6% от тройката. Това са най-добрите проценти в кариерата му. Съчетавайки се с Доманта Сабонис и Демар Дерозън, Лавин би могъл да помогне за създаването на една от най-динамичните офанзиви в лигата. Но нека погледнем и проблемите. Раздялата с Дерън Фокс не е просто загуба. Тя създава огромна дупка в плеймейкърските възможности на отбора. Второ, Лавин не е известен със стабилна игра в отбрана, а тежестта върху Кин Елис и Кингън Мъри в дефанзивен план става още по-голяма. Трето и може би най-големия проблем е, че Кингс не получават нито един от младите играчи на Сан Антонио. Нито връщат своя слаб през 2031, а дори и не взимат тази годишния избор на Спърс. Вместо това те добавят драфтови активи, чиято реална стойност е съмнителна. Това не е сделка, която решава дългогодишните проблеми на отбора, които са липсата на крило, защитник и солиден резервен център. Вместо това, Сакраменто жертва основния си лидер в атака, за да запази статуквото на силните си страни без реално да подобри слабите. Разбира се, има начин тази сделка да изглежда добре. Ако Лавин се адаптира перфектно и Сакраменто използва новата си гъвкавост под тавана на заплатите и евентуален trade player exception за допълнителни ходове. Но ако погледнем голямата картинка, Кингс не трябваше да стига до тук. Лошото управление на отношенията с Фокс, комбинирано с дългосрочни грешки в изграждането на състава, доведаха до ситуация, в която те разменят франчайзовия си лидер в сделка, която прилича повече на
на компромис, отколкото на голям успех. Оценка за Кингс – лоша сделка. На пръв поглед това не е изгоден трейд и за Булс. Зак Лавин вкарва средно 25 точки на матч с 51,1% успеваемост при стрелба от игра и 44,6% от тройката. Това са най-добрите проценти в кариерата му. Въпреки че договорът му, от който стават 2 години и 95 милиона долара, беше смятан за труден за разменяне, той в момента играе на ниво, което оправдава цената му. Биковете обаче чакаха твърде дълго, за да направят този трейд. По-добри оферти вероятно е имало още преди миналия сезон. Забавянето доведе до ситуация, в която те трябваше да направят компромис. Да върнат собствения си първи избор, вместо да получат висококачествени активи. Тази сделка не прави Булс по-добри в момента, но ги поставя в по-добра позиция в бъдещето. Този трейд намеква, че Чикаго най-накрая мисли дългосрочно, вместо да се задоволяват с 10-то място и участие в плей-ин турнира. Очаква се до края на трейд дедлайна биковете да търсят сделки за Никола Вучевич и Лонзо Бол, което може да доведе до още по-сериозен рестарт. Възможно е също така Чикаго да използва огромен трейд player exception, което ще им позволи да поемат голяма заплата в бъдещата сделка. Това бе една от най-значимите сделки на сезона и като цяло целият трейд дедлайн беше пълен с изненади. Може би това беше най-интересният и вълнуващ дедлайн в историята на NBA. Какво мислите за този трейд? Кой е големият победител? Напишете в коментарите. Също така не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате с камбанката. Чао и ще се видим в следващото видео.